Независимо дали сте правили реклами, платени реклами във Фейсбук или те първа ще правите, важно е да разберете смисъла на рекламата, както и структурата, за да може да се предпазите от грешките, които много бизнеси правят. В това видео ще ви покажа структурата на рекламите, откъде да правите рекламите, защо да правите реклами и какво да не правите. Първото нещо, което искам да ви кажа и отговор на въпроса защо да пускаме платени реклами във Facebook е защото това е единственият начин да достигате до аудитория, която не се е ангажирала по никакъв начин с вашата страница. Както знаем, Facebook изключително много ограничи органичното показване на публикациите. Органично означава без реклама, което означава, че около 1-2% от хората, харесали страницата, виждат публикациите. Това, ако примерно имате ако имате 1000 човека, смятайте колко хора ги виждат, само ги виждат, а отделно може би около 0,1% се ангажират с тях. Затова има нужда и от платените реклами, за да достигате до повече хора, за да показвате кампаниите, които правите и като цяло да бъдете наистина една крачка напред пред конкуренцията. Имайте предвид, че рекламите в Facebook съществуват много митове за тях. Един от тях е, че когато започнете да правите реклами, после когато спрете, всичко умира. Не е така. Реално има това е мит, който така доста време се ширише и с аудиториите, и с всякакви групи и всичко, но като цяло, ако си направите правилната стратегия, дори след спирането на рекламите може да продължат поръчки, ангажираност, но трябва да сте много активни. Защо се случва това? Защо когато спрете рекламата спира всичко? Защото когато пуснете реклама, реално се вижда повече ангажираност. Хората не се ангажират само с рекламата, те влизат на страницата, разглеждат и като цяло се вдига статута и по-скоро се вдига цялостна ангажираността на страницата. Когато вие спрете рекламите, естествено всичко пропада. Ето за това много хора си мислят, че когато пуснат веднъж реклама за Facebook, то те трябва непрекъснато да я пускат. Това не е вярно. Важно е обаче да знаете същността на рекламите и откъде да ги правите. Сега ще споделя екрана и ще ви покажа реално някои грешки, които правят. Повечето бизнеси, когато пускат реклама, натискат този бутон и с една-две стъпки създават реклама. Да, ама не. В никакъв случай не използвайте този бутон. Този бутон е направен наистина за хора, които абсолютно нищо не разбират и целта на Фейсбук е да вземе повече пари от рекламодатели. Когато следвате тези стъпки от този бутон, лесно и бързо става, но няма много от функциите реално, които имат Ads Manager, който е рекламния акаунт, който е в Facebook. Също така в този бутон показвате аз нищо не разбирам, вземи ми пари, направи някаква ангажираност или реклама за мен. И Facebook естествено ви взима парите. Малко по-сложно е и малко по-интересно, естествено, е когато направите рекламата по професионалния начин. Това се прави чрез Meta Business Manager. Написвате в Google, ако не знаете откъде да влезете, ще ви дам стъпките, през които да влезете в Meta Business Manager и реално да достигнете до рекламите. Но преди това е важно да направите някои стъпки, за да може рекламите ви да работят добре. Ето защо хората казват, ама те рекламите ми не работят, няма никакви резултати. Това е така, защото няма предварителна подготовка на рекламния акаунт. Това е свързано както и с попълване на много от данните на акаунта, така и с примерно подготовка на Facebook страница или сайта, в зависимост от рекламите, които пускате. Ако ще пускате реклами, то не е снимка с текст. Първо трябва да огледате дали примерно имате къде ще водите хората в вашия сайт, което означава дали имате добра навигация в сайта, дали имате достатъчно информация.
Също така, ако ще, примерно, ангажирате хора на вашата Facebook страница, важно е страницата ви да е активна, за да работят рекламите. Колкото е по-активна, което означава публикации, коментари, да създавате комуникация, ангажираност, толкова повече резултати ще видите от вашите платени реклами. Ето, пишем Meta Business Manager и влизаме. Реално, когато натиснете тук, влизате в Meta Suite. Meta Business Manager е част от Meta Suite. Сега ще ви покажа реално какво се случва. Имате един личен профил, един бизнес акаунт, който е Business Suite. И Business Suite може да има, реално имате личен профил, Business Suite и Business Suite има различни бизнес менеджери. Всеки бизнес менеджер може да има рекламни акаунти, много страници към него и реклами. Ще минем през стъпките, за да ви покажа кое и къде е. Важното е да разберете, че има структура вашия акаунт. Това е първа стъпка. Всъщност първа стъпка е личния акаунт. Него го забравяте, когато искате да направите кампания за платена реклама. Не пускайте платени реклами през личен акаунт в никакъв случай. Важното е да е бизнес акаунт и как се проверява, когато кликнете върху, когато напишете Meta Business Manager в Google, отвори ви се този акаунт. Първото нещо, което трябва да направите, е да проверите дали сте на бизнес акаунт. Ето бизнес акаунта и ето, примерно вие ще имате по-малко лични акаунти. Така че първо проверявайте дали е на бизнес акаунта. Аз в момента съм на бизнес акаунта. Тук ще достъпите до планера, където може да си споделяте публикации за бъдеще време, до съдържанието, което в момента имате, до реклами, но е важно предварително да направите настройките в бизнес акаунта, което е долу в ляво от зъбното колело, настройки или settings, кликате върху него. И ще ви се отвори меню, което ще трябва да отидете на... Тук също може да разгледате информацията, но всичко може да намерите на едно място в Business Settings или на бизнес настройки. Кликате върху бизнес настройки и имате в ляво едно голямо меню. Сега ще го видите. Ето тук едно голямо меню, където трябва да си попълните информацията, за да може спокойно да работите. Първото нещо е хора. Тук са хората, които ще правят, които примерно ще наемете или които ви са от екипа, за да може да правите реклами през тях. След което имате партньори. Това са партньорите са фирми, които са ви дали достъп, примерно. Партньорите по-скоро е за дигитални агенции. Когато на мен ми даде клиент достъп до неговия акаунт, аз ставам партньор и той ми се появява в партньори. Това не ви интересува. Реално вас, като начинаещи, е важно тук на хората да сте добавили хората, които ще управляват вашите реклами, ако не сте вие самите. Ако сте вие самите, нищо няма да добавяте. Важно е да добавите страници. Те не се добавят много пъти автоматично. В смисъл, възможно е да имате, възможно е да сте създали вече бизнес менеджер, дори да не сте разбрали, защото имаш един период, в който с няколко стъпки, без дори да разберете, създавате, но възможно е и да нямате. Така че, ако нямате, тук на падащото меню ще има създаване на бизнес акаунт. Ако имате, ще имате бизнес акаунт, който трябва да изберете. Ще пише бизнес акаунт и вашия акаунт или your акаунт. Стигнахме до страници. Тук трябва да добавите вашата страница, ако тя не е добавена. Отидваме от add или добавяне и add a page, първото, което е или добавяне на страница. След като добавите страница, ето тук, примерно, имате добавяне на хора. Когато добавите страница, това меню тук е празно, трябва да се добавите и вие самите, че вие ще управлявате тази страница.
Това се прави, защото е възможно, примерно, вие да сте собственик, но друг да управлява определена страница. Не е необходимо вие да получавате всички нотификации, съобщения. Затова, ако тук вие не сте се добавили, вие няма да получавате тези нотификации. Така че добавете се. След което имаме рекламен акаунт. Ако вие, примерно, по някакъв начин сте създали рекламен акаунт, то ще видите ще пише, примерно, ето както е Connecto, че е създаден рекламен акаунт и хора. Ако не, ще има меню, в което е добави. Важно е от тук да се създадете рекламен акаунт, а не през други менюта. Защото е възможно и на личен профил да имате рекламен акаунт, но не ви препоръчвам през него да пускате реклами. Ще ви дам само менюта, които са ви необходими. Няма нужда от ап. Ако имате Инстаграм, може да го добавите тук. Това вече е за напрегнали комерс. Общо взето от тук е важно хората, страници, рекламни акаунти. Друго много важно, ако вие имате сайт, задължително трябва да имате пиксел на сайта. Ето тук от пиксели, ако нямате при добавяне или ад, тук ще следвате стъпките, които в края на стъпките ще ви даде код, който трябва да качите на сайта. Какво е Facebook Pixel? Facebook Pixel е код, който се слага на вашия сайт и който свързва Facebook, рекламния акаунт на Facebook, по-скоро вашия рекламен акаунт във Facebook, с вашия сайт. По този начин Facebook ще може да определи кои хора отиват на сайта. Впоследствие ще може какво правят на този сайт. Вие нямате тази информация, но колкото повече хора отиват на вашия сайт през рекламите, толкова по-бързо и лесно се обучава алгоритъма на Facebook рекламите, защото си има алгоритми за реклами, има алгоритми за публикации. Какво означава това? Означава, че има алгоритми, които са важни за рекламите. Колко често, какви са бюджетите и те следят рекламите. Има алгоритми, които са важни за публикациите. Колко често публикувате, каква е ангажираността. Ние в момента се занимаваме с рекламите, платените реклами. Задължително трябва да имате качен Facebook Pixel на сайта, за да може последствие първо, когато пускате последваща реклама, Facebook вече ще знае по-добре каква е вашата аудитория, която посещава сайта, ще може да насочва по-правилни хора към вашите реклами и последствие също ще може да правите и така наречения ремаркетинг. Това са аудитории, които вече са посетили вашия сайт и можете отново да им покажете вече по-целенасочена реклама и те реално наистина да купят от вас. Това е много, много важно. И другото, което е важно, ако имате сайт, да си добавите домейна, да верифицирате домейна, който се случва по същия начин. Реално, от тук добавяне, създаване на нов домейн, ако нямате, или това request, първото, което е ако вашия домейн е бил добавен в друг бизнес акаунт, но вие като начинаещи създавате нов домейн, следвате стъпките, получавате код и кода трябва да се качи на сайта, което казвате. Много е важно, защото така ще си спестите много проблеми с блокиране на реклами, когато реално потвърдите, че вие сте собственик на домейна. Слагайки кода от Facebook на вашия сайт, вие казвате на Facebook: това е мой сайт, аз имам достъп до него и всичко е наред, няма да има проблем с домейните. И друго, което е важно, плащанията и фактурите. Важно е да имате примерно метода да ви е качен,
Картата трябва да има 3D код, за да бъде приета от Facebook, което означава, че трябва да имате онлайн разплащане, да е потвърдена за онлайн разплащания. И реално по този начин ще си взимате и фактури. За да си взимате фактури е важно да отидете на Business Info и тук да си попълните детайлите на бизнеса. Така, верификацията на бизнеса, тя не е напълно задължителна, препоръчително е, но е много сложна процедура, така препоръчвам ви да я направите единствено и само ако Facebook изисква от вас, ще получите едно съобщение, че иска да оторизирате бизнеса си, да кажете, да качите едни специални документи, те трябва да са преведени на английски. Това не ви го препоръчвам, но определено си попълнете данните ето тук и тук My Info задължително трябва да имате ето двуфакторна защита, име и имейл, които да са тези, които са ви във Facebook. Така. Това са предварителните неща, които трябва да направите във вашия акаунт. След което отивате на рекламен акаунт и отваряте рекламния акаунт. Сега ще минем през първите стъпки на рекламата и ще ви обясня някои от основните особености, които трябва да знаете за рекламите. Като начало, когато отидете на рекламите, може да създадете кампания от тук или кликайки Ads Manager. Ето, или от тук да създадете директно кампания, или да отидете на Ads Manager, там ще видите всичките реклами. Каква е структурата на рекламите? Имате кампания. Това са 3 нива. Ниво кампания. На ниво кампания избирате какво реално искате да постигнете чрез рекламата. Продажби, лидове, това са хора, които са си оставили имейл, телефон, по някакъв начин ще комуникират с вас, ще зададат въпрос, ще попълнят форма. Ангажираност или engagement, това са тези, които са подсилването на публикациите, но не през този бутон, и видео views, разглеждане на видео. Promotion не ви го препоръчвам. Трафик, това е когато имате сайт, реално да отидат на сайта ви. И awareness, как е на български, разпознаване, мисля, че. Това също не ви го препоръчвам. Ако имате ограничен бюджет, това е реално да покажете повече пъти вашата реклама, да покажете къде се намира магазина, но нека да мине през всеки един етап и ще ви кажа кое най-добре работи към момента. Първо, трябва да знаете, че каквото изберете на ниво кампания, това ще получите. Ако изберете, че искате продажби, реално ще имате, Facebook ще се опита да постигне продажба на сайта, но трябва да имате Facebook Pixel. Както и ако искате, примерно, трафик, той ще вкара хора, които които посещават страницата, но това не означава, че ще имате продажби. Какво е важно? Важно е това, което не ви препоръчвам да ползвате, е awareness, осведоменост, мисля, че даже на бранда, и за апове, освен ако нямате апликация създадена, естествено. Като начало, едни от най-лесните реклами са за engagement, ангажираност и за трафик. Кампаниите за лидове и за продажби са малко по-сложни. Там се изисква малко повече техническа настройка, но трафик и ангажираност. Рекламата с цел трафик и реклама с цел ангажираност. Примерно, ако изберете, това е на ниво кампания. Избираме
едната цел. Тук избираме целите и примерно продължаваме нататък. Аз избрах ангажираност, което всъщност е да ангажирам аудиторията на моята страница. Тук слагате име на кампанията, като сега, ако вие имате една-две кампании, да, няма проблем да пишете каквото искате, но реално, когато са повече, е добре да си измислите стратегия за имена, примерно да сложим дата. Оттам, примерно, имаме engagement. Няма значение, това е за вас. Специални категории. Ако вашата страница, примерно, е свързана с политика, с финанси, много, много важно тук да изберете. Но ако не е, тя е, примерно, кредити, както казах, политика, банки, те са в специални категории. Но те са много малко, така че нищо не избирате. Ето тук имаме детайли на кампанията, избрали сме The Engagement. Това е достатъчно. Ако сте начинаещи, не пробвайте АБ тестовете. Те също имат нужда от малко повече настройки, мислене, стратегия. По-скоро не пипайте. Сега, какво значи ето тази опция? Това означава, че можете да изключите, можете да я включите. Ако тази опция е включена, означава, че вие давате определена сума бюджет на Facebook и той я разпределя по рекламните групи. Второ ниво на рекламите са рекламни групи. Може да имате една кампания, вие по принцип една кампания, но няколко рекламни групи. Третото ниво, това са рекламите. На ниво кампания, първото, избирате цел. На ниво рекламна група, реално избирате таргет, аудиторията, която е, то е по-специфично. Реално можете да изберете различни аудитории в една кампания. Ще ви покажа как става това във видеото. Ако тази отметка ако е отметната, казвате, искам дневно да изразходвам $20 евро бюджет и Facebook ще разпределя бюджета ми. Но ако тази отметка е по този начин, реално вие ще слагате бюджет на всяка рекламна група. Което означава, при този метод, тук имате 20 евро на ден, приключвате. Но тук, ако решите да сложите бюджет на всяка една рекламна група, това означава, че вие може да имате по 20 евро на 3 рекламни групи. Примерно, решавате да направите 3 аудитории, едната да е с жени, другата да е с мъже, третата да е смесена, имате 3 групи и при тези 3 групи вие имате 20 евро за една, 20 евро за друга, 20 евро за трета, може да сложите какъвто искате бюджет. Препоръчвам ви като начинаещи да дадете в свобода на Facebook, той да избира бюджета ви. Тук това, което мога да ви кажа за България е, че препоръчителен бюджет дневен е 10 евро. С 5 евро може нещо да се постигне, но под 10 евро не ви препоръчвам да се пускат реклама. Така, тук имате повече опции, не ги пипайте. Реално, единствено, което трябва да определите на тази стъпка е рекламния бюджет и да проверите дали е отметната. Следват рекламните групи. Ето, това е една рекламна група. AdSet се води рекламна група. Ще напишем група 1. Рекламна група 1. Сега, първо трябва да изберете къде ще е локацията, реално, какво ще подсилвате. Имате различни варианти, но
на тази реклама, това, което ви препоръчвам е ето тази опция на ваша реклама. Или тук, ако ще правите реклама за харесвания, ето Facebook Page и от тук ще направите реклама за харесвания. Това е функцията за реклама за харесвания, в която ще имате отделно видео. Сега ще правим ангажираност. Ангажираност за начинаещи избирате тази опция. Сега, ако ще правите реклама на видео, да, Video Views е най-подходящата. Ако ще подсилвате публикация, ето това е опцията Post Engagement. Това е за евенти. В момента не работят добре тези реклами. Имало период, в който наистина сме постигнали доста добри резултати в подсилването на евентите, на събития, но в момента Post Engagement. Така, тук се оставете по подразбиране, което е за максимална ангажираност. Може и да изберете и други, но не ви препоръчвам, ако сте начинаещи, да го правите. Друго, което е важно, ако имате много реклами, ако ви предстои нещо, което примерно ще пътувате, да, сложете си крайна дата. Но ако нямате тези проблеми, не слагайте крайна дата на вашата реклама, защото по този начин казвате на Facebook, аз ще рекламирам до тази дата и реално е възможно примерно рекламата ви ден-два преди крайната дата да върви добре. Ако Facebook е спре, не е гаранция, че ако продължите, натиснете тук и продължите след още примерно определен период, тя ще работи по същия начин. Също е изключително важно, когато пуснете реклами, не правете промени по нищо. Поне 3 дена. Защо? Защото при всяка промяна рекламата ви се рестартира. Рестартирането не е добра индикация за Facebook. Трябва да оставите Facebook сам да прецени кое е най-добро за вас. В момента алгоритмите са изключително добре обучени и може би не в началото, но в определен период от време ще забележите как Facebook сам ще намира хората, които са ваши клиенти. Локация стигнахме до аудиторията. Тук бих казала, че е важно да оставите максимално наистина свобода на Facebook за вашата аудитория. Не правете градове, локация по определен. Локацията може да е за град, може да е за определен район. Не ви препоръчвам, освен естествено, ако не продавате нещо наистина локално, което ви е необходимо и което не може да доставите извън границите на вашия район. Като, например, ако сте студио за народни танци, да, няма как цяла България да таргетирате, тогава ще имате радиус, но ако сте онлайн магазин, имате възможност да продавате из цяла България, то определено изберете България като опция и приключете. Не включвайте други държави. Ако искате да го правите, създава се нова рекламна група в рекламата, в кампанията и по този начин си избирате друга локация. За сега ви препоръчвам единствено само България. Това е за малко по-напреднали. Така, More Options. Така, другото, което може да изберете, ето от тук, да изберете минималните години. Както казах, не правете много, не стеснявайте аудиторията. Но, примерно за бизнес, на мен ми трябват minimum age 25. Другото, което можете, само да проверя. Така. Локация, минимални години. Езика е според това какъв е браузъра. В никакъв случай не го пишете български, защото примерно моя браузър е на английски и е възможно да не ме таргетирате. Така, ето тук избираме
може да изберем къстъм аудитории, да създадем lookalike аудитории, за тях също ще има отделна група. Важно е да си изберете възраст, като, както казвам, не е много хубаво да е много голяма възраст. Примерно аз тук бих избрала 35 години, ако ще е за моя бизнес. 65 е много, може би 55 години. Не си правете от 18 до 65 плюс, защото трябва да създадете различни видове послания за хора, които са на 18 години и за хора, които са на 50 години. Не работят всичко на всички. И другото, което е единствено и само, ако наистина ако продавате козметика за жени, да, избирате жени, въпреки че мъжете биха купили, но ако нямате много голям бюджет, си изберете жени. Ако продуктите и услугите, които предлагате като клиенти имате и жени и мъже, то си сложете препоръчително всички. И ето тук е много важно. За една рекламна група не повече от един интерес, ако изобщо слагате. Ако е възможно, дори не слагайте. Примерно, ако продавате торти, ако продавате ръчно изработени неща, не слагайте интереси, защото ограничавате Фейсбук. Например, ако, както моята фирма е за дигитален маркетинг, то трябва да имате или бизнес, или да се интересувате от дигитален маркетинг. Тук бих сложила, примерно, Small Business Owners, ето, и е важно behavior, не знам на български как е, да не избирам примерно job title, или защото не ме интересува хора, които си търсят работа или имат дигитална агенция, а ме интересува тези, които реално имат собствен бизнес. Ето, от тук си избирам и то не повече от един. Ако реша да избера да направя още рекламни групи, то следващото може да е digital маркетинг, може да е digital маркетинг strategy, но не повече от един. Оставяйте свобода на Facebook. В началото ще ви е малко трудно, но определено в последствие ще видите как алгоритъмът ще се обучи и ще ви даде по-добри резултати. Кога се случва това? Може би след 3-6 месеца, понякога след година, но няма така как да се случи по-бързо. Това не означава естествено, че няма да имате резултати, просто ще видите, ако сте постоянни, следвате тези съвети, как след определен период от време ще имате по-добри и по-добри резултати. Това е на ниво рекламна група. Следващо ниво, ето тук може да видите кампания, рекламна група, реклама. Реклама. Сега, ако тук си избирате име на рекламата, страница, ако имате повече от една, и другото, което е, тук може да изберете дали да създадете пост или да използвате съществуващ. Аз примерно ще използвам съществуващ. Така. След което тук избирам поста. Ето, примерно ето този пост. Избирам. Така, важно е да си, ако имате сайт, тук да сложите website event, да си изберете пиксела. Защо е важно? Защото когато хората видят рекламите и разгледат страницата ви, е възможно да отидете на сайта. Това са хора, които наистина проявят някакъв интерес, за да може Facebook да ги достигне, да види кои са тези хора, какви интереси имат тези хора, то има нужда от това да му кажеш, че трябва да ползва този сайт. Възможно е, както видяхте, и повече пиксела, но за един сайт, един пиксел. Така, и тук вече можем да публикуваме. Другото важно, което, както казах, от тук може да създадете с тези 3 точки бързо дупликиране, да създадете още една рекламна група. Когато създадете още една рекламна група,
можете да смените, примерно, както казах, ето е рекламна група, тук ще напишем 2. Рекламна група и тук на рекламната група може да промените аудитория, може да промените рекламата. Препоръчвам ви за една кампания да нямате повече от 2 рекламни групи и във всяка рекламна група да нямате повече от 2 до 3 реклами. Рекламите, които изключително добре работят към момента като визия, това е реклама с истински човек, реклама, която може да е с продукти или услуги, но да не е директна продажбена. Те продават най-добре, между другото. И третия вид реклама е с видео. Може да тествате и реклама, която е с рекламна визия, копи всичко. Реално, за да видите кое работи за вас, трябва да тествате тези 3 до 4 варианта в различни, може да ги тествате в различни кампании, в различни групи, но не всичко наведнъж реално. Важното е да разберете няколко неща от това видео, да правите рекламите през бизнес менеджер, да разберете, че структурата на рекламите са рекламна кампания, рекламна група и реклама, и да тествате няколко вида реклами, за да видите кое работи за вас.